Съкровищата в пещерата. Имало едно време малък остров в Тихия океан, на който живеели двама приятели – Каспар и Фалке. Двамата били неразделни и се прехранвали с риболов. Светът никога не бил виждал такива верни приятели. Ей, Каспар! Слънцето почти изгря! Събуди се! Защо нощта минава толкова бързо? Би трябвало да е най-малко 4 часа по-дълга. От 4 часа съм буден, приятелю. И вече хванах уловани за деня. Сега отивам към пазара. Трябва да продадем на добра цена тлъстата пастърва. Има ли значение, ако получиш няколко монети по-малко? Няма да приема и стотинка по-малко. Някой ден ще намеря огромно съкровище. Не пак съкровището. Почакай, вчера набрах цял куп хрупкава сочна марули и моркови. Ти обичаш такава салата, затова ще нарежем малко за обяд с специалната ми царевична каша. Ще заминем заедно. Трябва да взема още пирони и керамиди, за да поправя течащия покрив. На целия остров няма по-добър градинар, готвач и майстор от теб. Но прави каквото искаш, направи го бързо. Искам да ида там преди другите рибари. Нищо не се продава по-добре от прясната риба рано сутрин. Хората плащат за нея много повече. Така приятелите водели спокоен и охолен живот. Умният и предприемчив Фалке се занимавал с риболова и търговията и изкарвал добри пари за двамата, докато Каспар бил по-безгрижен и мързелив и с радост готвел и се грижил за къщата, градината и добитъка. Човек би помислил, че живеят спокойно и доволно. Желанието да имаш по-добър живот и да се трудиш упорито за него е чудесна цел в живота, но към успеха няма преки пътища. Алчността не познава покой или доволство и често води до опасни пътища. Ето! Това са много пари. Сега имаме повече от достатъчно да купим нова каруца и кон. Чудесно! Какво ти става? Как може да се радваш само на каруца и кон? Какво друго искаш? Ще е много по-лесно да теглим товара до пазара с нова каруца и силен кон. Лодката ни е голяма и здрава. Какво друго ни трябва на нас, рибарите? Какво ще кажеш за по-голям файтон и по-голямо имение и да пътуваме по света безгрижно с достатъчно злато? Какво ще кажеш за стая пълна с съкровища? Не започвай пак, Фалкие. За какво са ни съкровища? Имаме достатъчно пари да купим каквото ни трябва. Живеем на този красив остров, а хората мечтаят за приятелството и братството, което има между нас. Защо това не ти стига? Не е достатъчно. Заслужавам повече, Каспар. Никога няма да се отърва от риболова сам. Какво друго можеш да правиш на този остров? Да намериш отдавна изгубено съкровище? Именно. Точно това ще стане. Как иначе ще забогатеем на този остров? Ти го каза, приятелю. Ще ни излезе късметът. Ще се случи чудо, което ще ни донесе съкровища. Великолепни съкровища, за които дори не сме мечтали. Каспар, предчувствам го. В живота ни най-после ще се случи невероятна магия. Всеки изминал ден Фалки ставал все по-обсебен от това да открие този късмет. Чудото на намереното съкровище. Риболовът вече не го привличал, а това бил занаятът, в който той бил изключително добър. Вместо това претърсвал пещера след пещера на мъничкия остров,
но не открил нищо. Станал още по-надъхан да намери съкровището. Къде? Къде може да е? Ей, ти се върна. Къде беше цял ден? Къде може да е съкровището? Претърсих всяка пещера на острова. Дали е скрито в земните недра, в небето, под водата? Под водата! Това е! Търсил съм на погрешните места! За какво говориш, Фалке? Търсил съм на грешните места. Кой ще скрие съкровище в пещерите? Нашето съкровище е под водата. Може би в кораб, круширал и потънал на дъното преди векове. И цялото това злато, цялото съкровище още е там, някъде под водата. Сигурен съм. Не започвай пак, Фалке. Морето е много обширно. Площта му е стотици километри. Къде ще намериш кораб, Фалки? Откажи се от тази мисъл. Имаме повече от достатъчно пари да живеем комфортно. Имаме приятелството си. Нищо друго не ни трябва. Няма да се откажа. Не и когато знам къде е съкровището. Ще го намеря, Фалки. Ще видиш. Фалки, чакай! Фалки е започнал да търси съкровището ден и нощ. Не се връщал у дома дни наред, спял на лодката си и хвърлял мрежата си, но не за риба, а за злато. След като Фалки спрял да лови риба и да я продава, Каспар трудно се справил с тези дейности и парите им започнали да привършват. Каспар трябвало да продаде конете и кравите им, за да спечели нещо. Тогава започнал да работи различни неща. Продавал зеленчуците, които отглеждал, поправил разни неща на хората и някак успявал да свърже двата края. Но Фалки не виждал и не оценявал нищо, защото очите му търсели само злато. Един ден, докато бил в морето, Фалки видял да се приближава странна малка лодка. На нея стоял дребен непознат мъж. Лодката нямала нито кормило, нито платна. Фалки се зачудил как лодката плавала толкова навътре в морето. Тя се приближила и мъжът заговорил. О, значи търсиш съкровище. Имаше един голям кораб, който плаваше по тези води преди стотици години. И той беше пълен с съкровища по-големи от тези, които човекът някога е виждал. Но буря потопи кораба в морето. Във вечна тишина и мрак. Това съкровище е мое. Покажи ми къде е корабът. Не бързай толкова, Фалке. Буря отнесе кораба и буря ще го върне при теб само за един ден. Ще доведеш един другар до стоманената пещера. Там трябва да прекараш една нощ в бурята, легнал на земята. Не трябва да мърдаш, нито да се оплакваш. Ще преживееш бурята и тогава, може би, съкровището ще ти се разкрие. Кога да го направи? Утре вечерта ще има силна буря. Бъди там, щом слънцето залезе. Фалки изтичал у дома, за да се приготви за следващата нощ. Той развълнувано разказал всичко на Каспар, но разбира се, Каспар не се зарадвал. Фалки, единствените пари и богатства, които водят към добро, са тези, които спечелим сами с пот на челото. Всяко съкровище, за което е нужна буря, за да се разкрие. Всяко съкровище, което по право принадлежи на друг, никога няма да ни донесе добро. Зарежи тази лудост, Фалке. Върни се. Ти все още си най-добрият рибар и най-умният търговец на острова. Искаш да се откажа сега, когато мечтата на живота ни е на път да се сбъдне. Когато сме толкова близо да открием съкровището ни, няма да стане. Идваш ли с мен или не? Иначе ще отида сам да го търся. Естествено, че ще дойда. Никога няма да те оставя сам. Но се откажи от това безполезно, опасно и пагубно търсене. Послушай ме поне веднъж.
Тогава, нека да вземем здрави въжета и... О, да! Къде е каруцата? Ще ни трябва да пренесем нашето съкровище. Ха, това не е нашето съкровище, Фалке. Фалке и Каспер тръгнали и стигнали до скалата пред пещерата. Същата нощ се развилняла ужасна буря и Фалке, решен да намери съкровището, лежал подгизнал под дъжда и грамотевиците. Каспер постоянно го умолявал да се откаже от тази лудост, но Фалке изобщо не го слушал. Призори Фалке треперел от студ. Бурята стихнала и Фалке видял огромна върволица от странни хора, които сякаш вървели през облак от мъгла. Когато стигнали до Фалке, Фалке се оплашил, но пак имал достатъчно кураж да попита. Кой си ти? И къде е съкровището? Аз съм капитанът на потъналия кораб, а това са пътниците и екипажът ми. Бяхме на кораба, когато той потъна в морската пещера. И имаш само този ден, за да стигнеш до съкровището. И процесията изчезнала така внезапно, както се появила. Каспер, който бил близо до приятеля си през цялото време, не видял нищо. Така че не разбрал дали това е истина или е плод на въображението на Фалке. Но Фалке станал и се затичал към пещерата. Имаме само един ден да извадим съкровището. То е под водата, в пещерите. Но пещерата е твърде дълбока и опасна. Спри, Фалке! Слизам! Тръж здраво въжето! Фалке се спуснал по високата скала и стигнал до водата долу. Гмурнал се и след известно време, с огромно усилие, издърпал цял съндък. Когато го отворил, видял, че е пълен със злато. Каспер, открих го! Открих го! Сега се върни, намери го! Дума да не става, сигурно има още много. Помисли за всички съкровища, които лежат под повърхността. Каспер, имаме цял ден да ги извадим. Ще се гмурна пак. Фалке, не излагай живота си на опасност заради лесен успех, братко. Ще работим усърдно и заедно ще сбъднем мечтите ти. И това бил последния път, когато Фалке бил видян. Каспер слязал до пещерата и търсил приятеля си в продължение на 3 дни. Но Фалке го нямало никъде. Каспер бил толкова съкрушен, че е загубил най-голямото си съкровище, своя приятел, че дори не се сетил за съндъка с злато, който Фалке твърдял, че бил открил. Но трудностите през изминалите дни били научили Каспер да разчита на себе си. Той вече не бил някогашният мързеливец. Печелял добре от фермерството и ремонта на къщи и мебели. Няколко години по-късно Каспер се оженил и заживял щастливо с семейството си, но сърцето го боляло за най-добрия му приятел Фалке. Не само защото изчезнал, а защото Фалке се отказал от великолепните съкровища на приятелството и занаята им, само заради алчността си. Това, което научих е, че трябва да сте щастливи с това, което сте, и да се възползвате от него. Ценете това, което имате. Любовта, семейството и приятелствата са истинските съкровища в живота. Разбира се, може да имате мечти за по-щастлив и по-охолен живот, но ги сбъднете само с магията на талантите и усърдния си труд. Светът е достатъчно изобилен, за да изпълни мечтите на всички, но не е достатъчно голям за алчността на един единствен човек.